подкрепата на Фицпо. Протинови барове. Отново поколение. Започват супер сериите на Боби Конструктор. В рубриката «Как да познаем истинската храна» ще си поговорим за изварата. В нея Влади Банчев ще ни каже какви правила да следваме, за да знаем, че изварата, която купуваме, е винаги качествена. Но преди това Биляна Йотовска ще ни разкаже как се храни, как тренира и какви добавки използва, за да изглежда винаги перфектно. Останете с нас до края, за да разберете кои са най-важните правила, които всяка жена трябва да спазва, за да бъде винаги във форма. Започват супер серията на Боди Конструктор. Днешният епизод е специален, защото имаме специален гост – Биляна Йотовска. Здравей, Биляна! Здравей! Много ти благодаря за поканата от вас да направим този епизод. Да се поговорим малко повече за теб и за твоя тренировъчен и хранителен цикъл. Кажи ни първо, как се чувстваш днес? Ами, точно днес ли? Много добре. Супер! Днес ще говорим повече за храната, повече за добавките, също толкова и за тренировката. Представи се съвсем накратко за нашите зрители. Ами, за тези, които не ме познават, аз съм Биляна Йотовска, състезател в категория бикини фитнес, над 172 см и фитнес модел. Останете с нас до края, за да разберете как да се храниме и какво да правиме, за да изглеждаме по този начин. Биоелектро Магнезий Форте. Висококачествен магнезиев продукт от Германия. Предлагам да преминем директно към въпросите, за да може да използваме максимално времето, което имаме заедно. Кажи ни, кое според теб е най-важното, за да изглежда човек добре? Храната, тренировката, суплементите? Ами неизбежно, те върват ръка за ръка и няма как да ги разделя. Също така и възстановяването е важно. Добрия сън. Няма как да тренираш добре, без храната да е наред, съответно без да взимаш подходящите добавки, за да можеш да се възстановяваш. Всичко е важно. Нека тогава да обърна внимание на всеки един аспект от това нещо. Първият въпрос тогава е, как се храниш ти в състезателен период? При мен почти няма разлика между състезателен и off-season, така да се нарече. Тъй като цяло аз не съм чревоугодник, не съм привърженик на тъй наречения cheat meal, например, никога не съм го правила по-точно. Храня се умерено, разбира се, разликата преди състезание и когато не се готвя за състезание, че спирам определени храни, като например тестени сладки неща, въобще по никакъв повод не си позволявам преди състезание, това е ясно. Спирам лактозата, спирам определени добавки, които също според мен до някъде задържат вода, особено последния месец. Плодовете, съответно дори зеленчуците с червен вид. Тоест хапвам основно зелени зеленчуци, меса, пресни, немариновани, риба, много яйца за закуска, без жълтъците. Овесени ядки, те са към въглехидратите. Овесени ядки, ориз, картофи. Смятам, че всички знаят как да се хранят, но начинът да започнат да го правят здравословно и така умерено е по-трудно. Така е наистина. Дай ни един примерен хранителен твой ден в момента преди състезание. Какво закусваш, след това какво едеш, кога, по колко, какво точно? Аз никога не съм си брояла с точност калориите. Смятам, че това ме затормозява излишно и е много по-правилно да се храня по усет, съответно и да тренирам така, защото познавам достатъчно добре тялото си. Например, днеска, а и по принцип последните дни съм на нула въглехидрати, съответно за закуска ям 4 белтъка, понякога 5 с един жълтък, слагам малко черен пипер и сол и много малко ядки. На обяд, след обяд, преди вечеря и за вечеря, няколко пъти през деня ям основно
краставици или спанак с някакъв вид месо или риба. В случая днеска съм на съемка с краставици. Добре, това е предположение, че в момента ти предстои състезание, си точно в финалната форма, така да го кажем. Ако се върнем 1-2 месеца назад и имаш все пак и валихидрати в менюто, къде би ги сложил и от какво? Обикновено те са сутрин за закуска. Любимата ми палачинка, която е и така най-харесваната рецепта в книгата ми за здравословно хранене, с белтъци, овесени ядки и сушени плодове. Предполагам, се готви лесно и бързо. Да. Което е най-хубавото нещо. Тъй като ти си много ангажиран човек, поне така знам аз, нямаш кой знае колко време, както са повечето от нашите зрители. Кажи ни как успяваш с цялото това хранене и готвене през деня. Какви съвети би дала на нашите зрители, така че да може да се хранят здравословно, вкусно, диетично, въпреки забързаното ежедневие? Ами винаги има начин. Аз почти никога всъщност не излизам от вкъщи, без да съм си взела нещо за хапване с мене. Или си, ако съм целият ден някъде на работа, по работа, в движение, сикспак чантата задължително ми е в багажника, плюс един стег вода, заредена с храна. Съответно, не е много трудно да организираш ежедневието си така, че вечер да отделиш час, час и половина максимум, за да си изготвиш за следващия ден или по-крайно сутрин. Имайте преди, че аз готви за Митко и за Никол, съответно, нали, тя не е на състезателен режим, яде всичко. Не я ограничавам, така че... Въпреки това е приготвя здравословна храна, разбира ако не е диетична. Да, разбира се, но... някак си успявам. Аз обикновено готвя преди да я взема от детска градина. Съответно съм си свършила тренировките преди това или преди да я взема отделям един час, за да свърша тези неща или след като се прибереме. Докато тя си играе, таман вечерята е толкова, като се прибере Митко. Така. Крайна сметка, въпрос на организация и приоритет. Абсолютно, да. Или отделяш примерно един час да сготвиш, или да речем един час да гледаш телевизия. Нали, поради тази причина аз рядко гледам телевизия или го правя вечер, когато вече съм си свършила всички задължения и имам повече време. Връщаме се отново малко на храненето. Казва, че дори да не се, да не си на строга диета, избягваш тестеното, камо ли пък сладкото. Кажи ни все пак, имаш ли такива зарежащи дни, да не ги казваме чий дей, тъй като ти казваш, че такъв нямаш, или какво правиш, когато имаш нужда от зареждане, с какво се храниш? Да, имам такива дни. Когато съм преди състезание, тези дни са всеки трети или четвърти ден. Обикновено всеки четвърти ден включвам така по-обилно количество въглехидрати. През останалото време Не го следя чак толкова регулярно да е, но обикновено на закуска, както казахме, включвам овесените ядки, някои сушени плодове, годжи бери си добавям към палачинката. А във въпрос не зареждаш де и какво добавяш и къде? Ами към почти всички хранения, без вечерята, по-малко, примерно, или ориз под някаква форма сварен, или печен на фурна, или картофи. Често, когато съм в движение, примерно съм си приготвила въглехидратите конкретно към менюто, хапвам оризовки. И между другото много обичам грейпфрути. Извинявай, че те прекъснах. Почти никога не ги спирам от режима си. Чудесно. Лекичко минахме директно към следващия въпрос и то е: какво правиш, когато не си в България или не си в София и нямаш къде да тренираш и съответно няма и къде да си сготвиш? Какво ядеш тогава? Винаги има къде. Ще ти дам само един пример. Преди 2 години, когато взех на републиканска, станах републиканска, последните дни, буквално последните дни, когато се пие най-много вода, яде се без сол, има зареждащи дни и така нататък, най-специфичният период имахме участие в Мароко. След като там успях да се оправя, без готвачите да знаят английски, значи има вариант. Влязох в кухнята и си направих яйца за закуска. Има начин. Примерите са много. Винаги си взимам, примерно, ядки или някакъв плод в чантата, дори в куфара. Има магазини, супермаркети. Може да си купиш нормална храна, не да ядеш фастфуд. Примерно в Мадрид, при състезанието,
Не съм яла на ресторант, бяхме в апартамент и съответно си купих газов котлон и тиган и си готвих. Това е доста интересно, но пък има резултат. Еми да, иначе няма как. Трудно е. Разбира се, когато съм така в съвсем несъстезателен период и си почивам, си хапвам на ресторант. Просто нормална храна, не си поръчвам някакви мазни манджи с извинение, които да ме затормозят излишно. Добре, кои са най-основните базови простички съвети, които би дала на нашите зрителки, които да спазват така, че да бъдат една идея по-фит, да изглеждат една идея по-добре и по-здрави? Никога да не излизат без вода в чантата си. Айде, при мен положението е по-сериозно, тъй като аз като цяло пия много вода и винаги излизам с едно стекче в багажника си. Но една минерална вода в чантата, за да не остават жадни, защото това е проблем при повечето жени, казват задържам вода. Еми, нормално е, тъй като не пиеш вода, но това как да го обясна? Трудно е. Плюс, примерно, едно пакетче сурови ядки или една ябълка, един грейпфрут в багажа, нали, не отнема никакво място, но е някакъв вариант, когато огладнееш, нещо да хапнеш. Или протеиново барче. Пак е по-добре от, примерно, вафлите с хиляди консерванти. След като поговорихме малко за храната, съвсем естествено, идва време да поговорим леко за тренировката. Кажи ни какъв е твой седмичен спит, въобще как ти тренираш? Ами аз тренирам всеки ден, обикновено сутрин на гладно. Когато няма възможност да отида в залата, тренирам вкъщи, тъй като имаме фитнес. Или тичам на близкия стадион в квартала, правя стълби, корем, училището отсреща и така. В рядки случаи, примерно уикенда почивам един от двата дни, тъй като и Митко е почивка, не е на работа и обикновено някъде сме на разходка за детето. Но тя аз обичам да тренирам и да съм в тонус, така че рядко пропускам тренировки. При състезание тренирам дворазово, сутрин и вечер. Или сутрин и на обяд, по-скоро. Добре, преди малко каза, че както в храненето, така и в тренировката горе-долу на момента ги решаваш нещата, но все пак имаш ли някакъв план за трениране през седмицата, кога, какво ще тренираш и въобще как протича една твоя тренировка? Честно казано, тренирам предимно по усет и смятам, че това ми дава по-добри резултати, разбира се, не хаотично. Обикновено за една седмица завъртам всички мускулни групи по два пъти. Както казах, тренирам почти всеки ден. Най-ми добре сутрин, преди да съм закусила. Тази година включих в тренировките си доста кросфит, доста тренировки на открито и съм много доволна от резултатите, тъй като участвах и в едно състезание Legion Run, което така беше много вълнуващо. Подготвяйки се за него, теглихме гуми, скачахме по стълби, скачахме върху гуми и всякакви такива неща. Даже успях да скъсам на Митко дългогодишния колан, теглейки един ден една много тежка гума. Така, наблягам при тренировките за крака специално, наблягам на глутеус. Всичко останало равномерно. Добре, колко време протича на твоя тренировка? Обикновено час и 15 минути, нещо от сорта. По-интензивно тренирам. Неща, които реално можеш да ги правиш и вкъщи. Нали, хубаво е да е с тежест, но може и без, в крайна сметка. Основно упражнение, което така от може би година включих в тренировките си за глутеус е глутеус мост. Имам рекорд, вече го правя с почти 140 кг. Стига да има кой да ми подаде штангата. За краката, т.е. правиме основни базови упражнения, които да са многоставни, да изискват много енергия и също време да натоварват цялото тяло. Да, разбира се, не само тези, които изброихме, но да речем, че това са така най-основните, които не трябва да се пропускат. Какво тогава казваме за корема? Истината е, че корема се прави в кухнята.
колкото и банално да звучи, за така добре прибрана талия, за нисък процент подкожни мазнини, така че да може да изкараме пресата. Трябва да се храним добре на първо време. И абсолютно всичките видове коремни преси са окей да се редуват. Да, даже наскоро заработих един много добър комплекс за корем, ABS комплекс. И така, резултатите на момичетата за месец са много добри. Основно включвам, всъщност доста разнообразен, няма нищо основно, но моите любими коремни преси са тези, как се водят, от ВИС. Хващам се горе за лоста и повдигам краката отдолу догоре. Понякога го прави с тежести долу на краката. Добре, това основно упражнение, кои други би посъветвала или всички всъщност да правят? Всички трябва да се редуват. Трябва да се работи и за косите коремни мускули, за горната част на корема, долната част. В такъв случай, колко често в седмица трябва да правим корем и по колко упражнения? Ами, това е добър въпрос. Пробвала съм различни варианти и да почивам, т.е. както правя останалите мускулни групи и да го правя всеки ден. Все още не съм установила кой е най-добрият вариант. Може би всеки ден или през ден. Между другото, напоследък прави доста планкове, забравих да спомена. Планковете много прибират талията. Добре, а по колко упражнения трябва да тренираме за корем? При условие, че ги правиме, ако не всеки ден, то поне през ден. Ами аз за корем правя гигантски супер серии, т.е. комбинирани примерно 3-4 до 5 упражнения на една серия. И така завъртам 3 пъти. Да речем 4 упражнения по 10-15 повторения, една серия. И доста често тренирам с тежести за корем. Нали? Нещата, които където могат да се включат. Дойде време да си поговорим и за добавките. С какво ти подпомагаш своята тренировка, своята диета и своето възстановяване? Да, това неизменно е така важна част от режима. Бих разделила приема на добавки на две. Състезателен период и то последните два месеца. И по принцип взимане на добавки. Нека да започнем с по принцип. По принцип. Така, на първо място са витамините, които аз лично взимам след закуска. Л-карнитина или фетбърнера за горене на мазнини. Л-карнитина при тренировка, не всички знаят, 30-40 минути, зависимо от това дали е течен или на капсули или на таблетки. Протеин или глутамин БЦА за възстановяване. Са основните. Вечер за преди лягане омега 369. Общи линии ти използваш горе-долу всички добавки. Общи линии основно. Това е, да. Добре. Някога пия бустери преди тренировка, за да ми дават енергия, когато съм преклено изморена, но рядко. Кои добавки тогава използваш в финалния етап на подготовката? В финалния етап ползвам за възстановяване единствено глутамин или БЦА, в чиста форма, без да са вкусени. Витамините не ги спирам, омегата вечер и в общи линии не случи това. Добре. Ако ползвам L-карнитин, той е ацетил. Такъв течен вкусен не. Протеин също. Това вече през състезание. Какво обаче би препоръчала на нашите зрители да използват в един техен, как кажа, не предсъзнателен период, въобще за нормална тренираща дама, които добавки биха и били полезни да поддържа стегнато тяло? Ами L-карнитин за преди тренировка е така стандартен продукт, с добро действие, полезен или по редица причини е хубаво да се приема. Протеин или някакъв друг вид или някакви аминокиселини за след тренировка, като съответно протеина има и хранителна стойност. Да речем, може да си го прави вечер с кисело мляко. Аз обожавам протеин с кисело мляко и чия, става пудинг. Особено шоколадов, аз пия само шоколадов изолат. Този пример много ми допада на Биотеч. И да, важното е, според мен е протеина да е изолат, да няма добавена захар.
Или... Освен ако не се пие с цел качване на килограм, примерно при мъжете, при дамите по-рядко се случва. И витамините. Не знам да ги спомена. Да. Няколко пъти. Но те пък са изключително важни. Да. Може да кажем, че съвсем накратко обърнахме внимание на всичко, което е важно, за да се чувстваме добре и да изглеждаме добре. Какво би казала за нашите зрители като за финал? На първо място им желая здраве и да са щастливи. И с риск да се повторя, ще кажа да тренират повече, да пият повече вода и да се хранят здравословно. Защото това не е мода, а си е за тях въпрос на здраве, наистина. Пийте повече вода, тренирайте повече, храните се здравословно и разбира се, продължавайте да гледате супер серията на Body Constructor. Здравейте отново! Намираме се в УВО, вкусни протеинови сандвичи от цял свят, най-доброто място в София. Днес ще си говорим за това как да познаем истинската храна. Ред е отново на нашата рубрика, в която днес ще обясним за изварата. Знаем, че изварата е един от най-използваните източници на протеини в сферата на фитнеса, въобще в бодибилдинга и спортовете, също така много добър диетичен продукт. Знаем ли обаче как да си изберем истинска извара и да ядем качествена храна? Първото и най-важно нещо, влизайки в магазина, заставяйки пред щанда с изварата, естествено е да прочетем етикета. Всеки път го казвам, ще го кажа и днес. Задължително всеки път гледайте съдържанието на продуктите. Изварата е продукт, който се прави от едно единствено нещо. И това е суроватката. Евентуално може да се сложи и сол. В никакъв случай не са необходими консерванти, подобрители, отцветители и всевъзможни други неща, които са абсолютно излишни. Така че стремете се към продукти, които съдържат единствено суроватка или евентуално и сол. Второто нещо, което трябва да направите, е да проверите за срока на годност на продукта. Изварът има много къс срок на годност. В рамките на 36 часа до 48 той вече се е развалил. Така че винаги задължително проверявайте кога е попакетирана вашата извара. И по-важното нещо е, ако срока на годност е прекалено дълъг, това пък означава, че съответно вътре има допълнителни консерванти или други регулатори. Трета стъпка. Купуваме си изварата или ако тя е в прозрачен пакет в магазина, е да провериме съответно нейния цвят. Изварата трябва да има бледо-жълт или по-скоро кремав към бял цвят. Всичко различно от бяло и бледо-кремаво не е качествения продукт. Ако и суроватката, ако изварата е прекалено жълта, много наситен жълт цвят или пък синкав цвят, това означава, че е направена по доста по-ниско качество. Следваща стъпка от нашите малки тестове съвсем естествено е да видим и самата консистенция на продукта. На пазар има различни видове извари, по начина по който те се правят, по суровините, които се използват, съвсем естествено и техният цвят, мирис, вкус да бъде леко различен. Това, което обаче трябва да внимаваме, е да не си купуваме прекалено течна или прекалено мазна извара. Ако тя е прекалено течна и е буквално като крема сирене, само че в по-рядък вариант, това означава, че има нещо допълнително в нея и тя не е точно както трябва. В същото време, изварата трябва да бъде рунлива, леко на бучки, но не и прекалено суха и не прекалено рунлива. Така че консистенцията е малко спорен момент, в който просто трябва да свикнете и да видите кой е най-добрият вариант. Последното нещо, което може да направим, за да проверим дали наистина сме си купили качествен продукт, е съответно да отвориме и да я опитаме. Първо е мирисът. Мирисът трябва да бъде леко млечно кисел, но в никакъв случай натрапчив или неприятен. Вкусът обаче в никакъв случай не трябва да бъде кисел. Ако имаме режещ кисел вкус, то тази извара със сигурност е или стара, или ниско качество. Днес видяхме една полезна рубрика. Бъдете с нас и следващата седмица, когато ви предстои един още по-интересен епизод. Thank you.
подкрепата на Фицпо. Протинови барове от ново поколение.